и уча в най-хубавото училище в град Варна. И моят брат ученик тук, в четвърти клас. В училище ми е интересно и забавно. Всички сме приятели. Любимият ми час е по математика, защото обичам да решавам задачи. Представям си, че след много години в училище пак ще има усмихнати деца. Препоръчвам им да прочетат книгата за мечето Падингтън, защото на мен ми е любима. Сигурно, след години ще позволяват децата в час да си носят таблети и там да записат важните неща. А в голямото междучасие, може би, ще има зала и ще гледат 3D филмчета. Вярвам, че в моето училище Найтингейл винаги ще се учат умни и добри деца, а госпожите ви ще са усмихнати и красиви. Казвам се Виктор и съм ученик от 5-ти клас. Харесвам се училището. Тук намерих приятели и учителите са добри. Представям се след години моето училище да е още по-хубаво. Да имаме по-голям физкултурен салон, тенис корт, басейн, кинозала и преподаването да е още по-забавно. На бъдещите ученици им пожелавам да пазят училището, да идват с желание на него, да учат, защото е важно, но и да се забавляват в него. Да им харесва, че са ученици в училище Найденгеров. Мога и още да ви говоря, но закъснявам за час. Аз съм Явор. Аз съм Илина. Моето училище след 50 години със сигурност ще се промени. И вярвам, че най-същественото ще бъде използването на електронните технологии. Представям се, че дъските в класната стая ще бъдат електронни и с висока резолюция. А чиновете ни ще бъдат с вградени таблети. Вярвам, че бъдещите ученици в училище Найденгеров няма да забравят и книгата. Но сигурно няма да носят повече тетрадки и учебници, защото всичко ще бъде електронно. За часовете по спорт ще има модерни фитнес уреди, а защо да няма и плувен басейн? Да, географската карта ще бъде приложение, а може да има и малка астрономическа обсерватория. През междучасията децата ще играят конзолни игри. И футбол. Всичко ще бъде по-различно, по-технологично, но духът на знанието ще се усеща навсякъде. Както е сега, защото за нас е чест да учим, спортуваме и творим в седмо СОУ Найденгеров. Най-якото училище! Ние учим в училище Найденгеров! Аз съм Ивайло. Аз съм Филип. Ние сме ученици от 12-ти клас и само след няколко месеца ще напуснем училище. Тук учим в профил информационни технологии и всъщност възнамеряваме да продължим своето образование по специалност графичен дизайн. Ще учим в България. Тук, в СОУ, в 7-о СОУ Найденгеров, ние получаваме добро образование, имаме прекрасни учители, но най-важното, намерихме добри приятели. За всички, които ще имат честта да учат тук в бъдеще, искам да кажа: изисквайте много от учителите си, но в същото време се старайте да доваряте на времето, в което живеете. Защото вашето време ще е много по-динамично и по-технологично от нашето. Двамата обещаваме, когато завършим своето образование, като вече специалисти, да протегнем отново ръка към нашето училище и да му създадем най-впечатляващата реклама. Защото то я заслужава. Чакайте ни! Годината е 2014. Месецът – октомври. Само след няколко дни ще празнуваме 50 години от създаването на нашето училище. Седмо средно общообразователно училище Найденгеров. През годините от тук са минали хиляди деца. Научили се да четат и пишат, да решават задачи, да мислят и съобразяват. Тук са творили, спортували, създавали приятелства за цял живот. И днес това е така. Днес тук обучаваме 1300 деца от подготвителна група до 12-ти клас. Те непрекъснато печелят различни състезания, конкурси, олимпиади. Гордея се с всеки един от тях. За тях и тяхното обучение се грижат 77 преподаватели. Чест е да работя с тях. С вълнение се обръщам към бъдещите ученици и учителите, които ще поемат отговорност за обучението им.
Знайте, че за нас да учим и да преподаваме в седми сол на Айден Гелов е удоволствие и предизвикателство. Вероятно след 10, 20, 50 години нещата тук ще бъдат много различни. Но вярвам, че усмивките и любознателността на децата ще бъдат същите. Затова си струва да сме посветени на каузата Седмо средно общообразователно училище Найден Гелов. Ние учим училище на